Здравейте, аз съм Лара. Аз съм Кемпис от Фулклип. Вие гледате Music Space TV. Много ми харесва тия пичове. Ще взема да се изразя на кичури. Ще сложа малко силикон в устните. И ще се пръснете, ако пропуснете. Здравейте, фенове на Music Space. Аз съм Деница Стефанова. До мен е половинката от Фулклип. И Лара. Здравейте. Здравейте. Вие имате сега ново парче, общо, комерциал. Да. Дайте повече подробно. Ами, идеята за видеото е доста отдавна. Най-накрая се радваме, че успяхме да го реализираме. Идеята за песента беше още по-отдавна. И смятаме, че се получи в крайна сметка нещо доста свежо, което се харесва на хора, които слушат както поп-музика, така рап-музика, така и от други стилове, защото по някакъв начин песента обединява тези стилове и по принцип за песента се пее против поп-фолк културата, но по такъв начин е направено, че да е забавно и по никакъв начин да не обиждаме някой. А кои са тия пичове? Тия пичове са момчетата с дебелите вратове, мутрите, които ходят с жени, които изглеждат като поп-фолк диви. Момчетата с позата, да, футболистчета и други такива наложени от медиите звезди, които всъщност не са звезди. И всъщност моята героиня, кифлата, така да я наречеме, иска да се хареса на тия пичове, като са изроси на кичури, нали? Сложи силикон в устните. Да. Събрахте ли пари за помощи за болни от грандомания? В процес на набиране на помощи сме. SMS-и, чекове, банкови сметки, всичко приемаме. Много средства ли трябват? Много средства, защото болните от грандомания са много в България. Въобще самото парче е с такава насоченост, не само тая единствена реплика в парчето. А наскоро в интервю за Music Space Митака и Ендо от DRS казаха, че рапа е мъжка игра. Ти как ги опровергаваш? Ами, това е странно изказване, защото по принцип, да, до някаква степен може би, но световната сцена доказва, че в рапа има и доста жени, доста силни жени, но аз себе си не се определям като рапърка. В никакъв случай аз съм певица, при това поп-певица. Просто съвместният ни проект е такъв, че събра попа с рапа. Но в никакъв случай аз не се определям като рапърка. Аз съм певица. Но имаш своето място на сцената до рапър и се чувстваш добре на място, нали? Ами да, абсолютно бих могла да кажа, че се чувствам доста добре, защото когато се прави музика, която има смисъл, тогава какъвто и стил да е, аз мога да се чувствам добре на това място. Желавам ти винаги да ти харесва това, което правите. Благодаря ви много. Благодаря ви и ние.